Bienvenue dans notre petit restaurant, Bobo ou les beaux. J'ai présenté nos chefs de la semaine, Mité et Maria. Vicky et Danny. Chris. Stevie. Meno. Vankata. Mit Hilfe unserer Jury der Patron Petio. Предпоследен поема кулинарната щафета не друг, а Милен. Не се съмняваме, че ни е подготвил куп щуротийки, така че нека видим как ще се справи. Добър ден! Аз съм Милен Костов и това е участието ми в самковското предаване Бобо Уебо или за нашите зрители от далечна Франция Бобо Улебо. Това е моя дом или по-точно дома на родителите ми, който един ден може да бъде мой. Може да не бъде. Живи и здрави. И за улеснение на оператора реших да се подготвя предварително и да ви представя цялото меню в един кадър. Заповядайте. Ето тук може да видите как ядат самоковци, но пък ако променя нещо в менюто, може да не се стигне до тази стока, защото все пак моите гости са важни, но не на последно място претенциозни и съм избрал за тях нещо доста по-хубаво. Сега набързо ще ви представя къщата. Ето тук минаваме покрай залата на славата. Това са интересни моменти от моя живот и този на брат ми. Както виждате, от дете съм закърмен с любовта към храната, към кухнята. Изглеждаш ми егоцентричен. Тук се наслаждавам на различни гозби и ястия. Ето тук ще посрещна моите гости в този уютен дом. Само да видя дали нямаме пране на полиоя, на секцията няма. Така че смятам, че тук гостите ще се насладат на една прекрасна вечеря. Неква глупост да измислим. Захапи си како. Вече съм готов да преминем към съществената част, да започнем с готвенето, защото все пак времето напредва. Аз, за разлика от другите гости, съм доста по-млад, но най-важното не е оправен. И затова ще си позволя да ползвам малко помощ от не кой да е, а най-добрият готвач, който познавам. А това е именно моята майка. Мамо, благодаря ти за участието в това предаване. Заедно с нея ще изготвим това меню. Но не защото аз съм неук или не мога да готвя, а просто защото готвя в нейната кухня. Еба ти тъпите оправдания. Което чисто и просто означава, че ако нещо се сбърка или отиде по дяволите, знаете, че зад кадър боя ми е гарантиран. Така че ако докато готвя, изведнъж се появи някаква ръка, която ме зашлевява или ми удря зад вратник, не се притеснявайте, че работя в необезопасена работна среда, а че просто съм, как да кажа, дисциплиниран и нещата се поддържат под контрол. Да допознаете майка ми, сега ще ви представя какъв човек е тя. Казах и мамо, в събота ще участвам в едно предаване, затова по-добре е, нали, да се приведа в вид, защото навън е студено, не е с 5 март, дори прехвърчаше сняг сутринта. И казах, че може зимната окраска да я малко да я подстрижем. И тя каза, няма проблем, ще запази час за фризьор и запази час за утре. Така че, за да пак казвам, безопасността в кухнята бъде проследена, трябва да намеря нещо, както в професионалните кухни, което да прибере косата ми. Както виждате, и брада съм пуснал, тук имам 6 коса, а тук 8. Едната ми вежда отново е пораснала цялата. Затова се връщам с нещо, което да обезопаси работното място. Вече сме готови да започнем. Да, ясно. Ти правиш шоуто, майка ти върши работата. Сега малко повече за менюто ми. Реших съвсем егоистично да съставя меню, което ме грее само единствено мен
и се почудих какво да направя. Не е нещо, което те ще харесат, не е нещо, което мога да правя, което също е много важен елемент, а нещо, което ми се яде на мен. И реших да направя една салата от различни кореноплодни зеленчуци, моркови, репички, има цвекло, зеле, свежа салата. Нея ще я партнирам с разядка от... Каква се води разядката? Аз не знам. Ти ако не знаеш, кой да знае, бе? Стигни се, пичо. Извара. Извара. А, разядка от извара. Аз просто да проверя дали всички са на моето ниво с извара. А, основното ще бъде пак нещо, което ми се е доял на мен, а именно пилешко месо, приготвено на тиган, с различни зеленчуци, чушки, кашу също има, ще стане много хубаво. А за десерт ще направя един карамелен тарт. Всеки добър готвач знае, че с менюто се започва отзад напред, какъвто именно и този случай. Започвам първо с десерта, защото тестото за карамелния тарт. Тестото за карамелния тарт ще трябва да преседи, затова ще направя първо сместа. Сложил съм брашно 250 грама, 50 грама захар, 150 грама масло. Сега е време за това яйце. Имам чувство, че има едно AutoCue, къде му изписва нещата и той ги чете и говори. Поставя се с двете ръце за по-добър баланс и за да не паднат черупки, които дразнят вкуса и цялостната конструкция на ястието. Кохезия. Сега е време да сложа две супени лъжици мляко и щом го направя, мога спокойно да продължа с месенето. Това беше много добър опит за актьорска игра. Не ни трябват инструменти, защото това е нещо, което трябва да бъде направено с любов от сърце и ни трябват само и единствено тези две трудещи се ръце. Аз един мазъл не видях по тия ръце, не знам с какво се трудиш. С едната придържаме купата, за да има сцепление, а с другата процедираме смело и предимно безотговорно, за да получим еднородна смес, която да сложим равно разпростряна в талата, за да се пече. Започвам. На пръв поглед това е нещо доста мръсно и гнусно, но крайният резултат е много възнаграждаващ и удовлетворяващ готвача, което придава смисъл на процеса готвене. В това си меню искам да докажа нещо на многото млади зрители, които ни гледат, че колкото и да сте неуки, несръщни или просто да не ви идва одраки, трябва да вярвате в себе си, да се надявате за най-доброто, да бъдете оптимисти и да знаете, че всичко е възможно, стига да има желание. Сега е време това тесто да си почине от цялото мачкане, което му стоварих в хладилника за около 30 минути. От досега видяното, менюто на Милен се оказа доста амбициозно. Да видим дали това съответства с очакванията на гостите. Ама това ли е тъп? С другата страна на ножа се реже! Бих ти сложил ръцете в музея на смутаняците. Дотига на Стиви! Кое време е станало? Аз нещо съм се отнесъл. То верно, днеска Милен готви. И аз трябва да казвам сега очаквания, ама не съм ги измислил, не знам. Така, какво очаквам от Милен? Ами, честно казвам, не знам какво да очаквам. Той е една скрита лимонка, смятам, че ще избухне. Ястието ще бъде много вкусно. Всички ще си прекараме страхотно. У него е ножо, у него е сиренето. И те това. Днес очаквам наистина менюто да бъде доста богато. Предястието е нещото, което не мога да си представя точно какво ще е. Може би някаква салата. И надявам се този път поне да бъде супа, защото така и никой не се престраши да направи супа. И ще съм доволен, ако хапнем нещо така. Другото, което е основното, съм почти убеден, че е много месо. Не знам точно какво, но... Може би някакви свински филенца на фурна, нещо от сорта, ама може па и да не е баш свинско. Не знам, ще видим, ще ми е интересно. Десерта се надявам то път нещо да е с шоколад, защото всеки прави тип крем с конфитюр, кремфа с конфитюр
ми се хапва нещо така по-шоколадово. Надявам се, че Мено ще оправдае очакванията. Наистина съм сигурен, че ще се справи супер и нямам търпение да хапнем и да проверим. И си пицай от извара в купата. Еба ти лулата купа. Само за тази купа му давам 10 точки. Ще настържеш кисела краставичка или ще я нарежеш? Как предпочиташ? На купчета или нарезана? В момента, в който му дадеш избор, ще сбърка. За разядката ще смесим изварата, цялото количество. Тези две избега ми лъжицата. Купи майонеза. До тебе, до тебе, точно до тебе. Ти. Размерът има значение. Става не може да се обере. Аз съм мизерник, по принцип. Майонеза нещо не мога да ядем аз. Можеш да ги фърнеш и в буклука, маре, още ги на котлоните се стопат. Точно така. Браво, браво. Майка ти ще изчисти. Всичко е накосан. За да придадем пикантност, слагаме... Цвят в случая. За да придадем цвят в случая, иначе по принцип се придава пикантност, но в случая го правя само за цвят. Ще сложа 3 лъжички, люто червено пиперче. Това е сладък. Ти знаеш ли, че има два вида? Един е лют, един е не лют. Е, това се маха. Дупето само. Е, но има ли две дупета? Мечтай си. Това е с първи век сме, не може да нема две дупета. И краставицата се разтъргва. Добре, че си изрезах нотите. И да не си ги изрезал, току-що си ги изрезах. Сигурно е много вкусно. Иначе реже, бе. Виж, реже. Може, ама не иска. Мързи го. И това ме дразни. Много фрачина сам на сам. Тебре не иска да запи. Ако не апи, апи го ти, бе. Тънкостта на занаята е по време на работния процес да се опитва, за да се знае дали е нужна корекция или не. По моето скромно мнение... Не ти е скромно мнението, бе. Ти си... Така като те гледам, си доста сериозен консуматор. Смятам, че е доста пикантно, което означава, че по време на оценките, ако камерата е замъглена, не съм аз виновен. След като Милен приключи с разядката, а тестото за тарта е готово за разточване, е време да пристъпи и към този процес. А колко дебело трябва да стане? Според тавата. Давай. Трябвам да придам някаква форма първо. Завърти. Тестото е разточено. И е време да го поставим в тавата. Това е един похват, който малцина знаят. Аз като възпитаник на професионалната гимназия по туризъм съм имал възможността да стажувам 3 пъти в чужбина. 2 от които в пекарните на Франция. Там ме научиха, че щом трябва да поставиш тестото в даден съд, се слага точилката по неговата дължина, премята се и се вдига, като отдолу се слага ръка за основа. След това внимателно преместваш сместа, растираш я и се надяваш майка ти да не ти се кара. Знаеш какво друго ни караха? Виж, сега се сетих. Е така като извър отгоре и е така минахме с точилката. Фрр! И това е останалото го мака. Е, тук искам да подигнеш. Един пръст да има от ръба. Пъхаме в урната. Слагаме тестото да се пече и сега е време да приготвиме карамела. Слагаме цялата захар в предварително загрятата касерола и чакаме да стане карамел. Аз те чакам карамел да станеш, а ти не ставаш, душо. Сърце мое. Ивано, Иванки. Понеже сме сложили захарта вече и чакаме да кристализира, имаме 5 минути на разположение, което ще ни даде възможността да си починем и да измислим поредната щуротия, като например да се избазикаме с Стиви. Все пак защо не? Днес, примерно, моят отбор победи неговият. Ето сега ще ви докажа. Резултатът е на лице 1 на 6 и сега какво да му пишем? Примерно това е положението. Точка по въпроса. Или както казват в Петрич, еми сори Майкъл. Сори Майкъл, точка по въпроса. Врат ти там не си пиши на телефона. Карамелът се загря, сега слагаме едно голямо парче масло и започваме да разбъркваме.
вземи някаква тръбена лъжица, бе, като те гледам как се мачи, жал ми става. Стисни, стисни, ще пусне. Е, с последните две капки ще нахраниш китайския народ. Тъкмо когато изглеждаше, че всичко върви по мед и масло, Милен осъзна една своя грешка. Това не трябваше да го правим на топка. Дали вердо не трябваше? Пък е ти дове кълъл. Трябва го разчуени. Не, топлината ще си придаде свой. Ага, ама пошло да колкочи. Следиш ли си карамел? Да. Малко е известен факт, който не съм споделял на никого, дори и на моите родители. Че си те? Но за жалост много добре си спомням какво се случи един от последните пъти, които облекох тая престилка. Бях в Ирландия и работех в тайландски ресторант, където дойде и идеята ми за това основно ядене, пиле по-китайски, с месо, пилешко, с зеленчуци. Оттам научих тази рецепта и си спомням един от последните дни, там да видим карамела. Един от последните дни, там имаше един тайландец и беше какъв беше и се ми даваше задачи, напри това, напри онова и на мене ми се ходеше до туалетната. И аз викам, айде, това да свършим, онова да свършим. И нали съм стажант и по едно време ми вика да ходиш да измиеш съдовете. И аз отидох да измия съдовете, обаче продължава много да ми се ходи до туалетната и без да искам, докато бех там, че вода, нали, ръцете са ти във водата и без да искам. И си иде от туалетната, докато си работиш. Пага! Подаде! Хората пият до свирания, ти работиш до умочвания, така ли да го разбирам? Карамел се изсифа върху лъжицата, която да разпростре сместа. Оно залъхна. Я, дей! Паднах ми гащите. Това са рисковете на професията, да се напикае човек, да му паднат гащите. Който не е работил в кухня, той не знае какво е да си готвач. Сега, след като орехите са равномерно разпределени, слагаме в кухнята на фурната. Слагаме в кухнята, конкретно къде питате? В фурната. Слагаме на 160 градуса. Специални благодарности на оператора, който не засне как се порязах и как плаках. Какъв е тоя бин, бе? Каква е тази лепенка? Ти си опасен за себе си, бе, човек! Нямам представа дали гостите ми харесват подобни гозби или по-китайски. Интересно, не е нещо традиционно за българската кухня, но се надявам, че ще им допадне и че ще го харесат. Сега, докато чакам месото да стане готово, ще започна и приготовление по салатата. Ще почна с репичките, цвеклото, морковите. Прехлазваме смеса с репичките, с зелената ябълка, за да направим място за цвеклото, морковите и зелето. Говорейки за цвекло, вижте какво мога да ви демонстрирам. Горе сложихме солчица и сега смачкам зелето, за да се вкуси и за да намали обема си. Сега е време и за самият сос към основното ястие. Ох, шекер. Джинджифил сега. Яко, слагай, сой сос. Много. Това е соено. Соено? Хоу! Хоу! Готварската престилка вече е свалена. Сервитьорското е лече на лице. Сега остана само да посрещна моите гости. Ето че гостите вече пристигнаха. Освен сервитьорските принадлежности, успях да облека и любимите си дрехи, а именно шеговитите ми чорапи, които изобразяват самоковския картоф такъв какъвто е, вкусен и готин,
и специално оплетените търлъци от баба ми. Надявам се гостите също да го оценят. Нека разберем. Добър вечер, гости! Аз ви чакам цял ден. Е, колко ми е приятно да ви видя. Добре сте ми дошли. Заповядайте. Настанявайте се в нашия уютен и добър. Сема коведарина. Да, съдувайте се вътре. Иди и други. Вижте, вижте какви мили, хубави гости. Сега ще ви покажа неплатена реклама. Колко ме уважават. Гостите един след друг прииждат и сега е време за тоста, а след него и за дегустацията на храната. Здраве, Мишко. Здраве, мерси, че си къв добър домакин. Тори да си ни да апнеме, да пинеме. На здраве, Мите. Аз реших да пина хегона. За начало ще започнем с една свежа салата от кореноплодни зеленчуци и зеле от Крис не яде кореноплодни зеленчуци. Има цвекло, има репички, има морков. Моркови? Може би ти си един заяк? Свежа салата, която ще бъде съчетана с зеленчуков хляб, който не съм месил, а съм купил. Майка ти ли го купи? Така е честно. Върху него може да бъде намазан тънък слой вкусна разядка от извара, кисели краставички, майонеза, чесънче малко и се получава едно много вкусно, пикантно предястие, което да ви топли зимаска. Това е моята салата. Ето че дойде време за основното. Това е пиле по-китайски, пилешко месо, съчетано с редица зеленчуци, като червена, зелена чушка, морков, лук има също, зелен фасул и за финал отгоре го поръсих с кашу и семки. Надявам се да им хареса. Интересно. Реши да сложим много компоненти, може би повече от колко трябва. Че нали ти викам има зелена, червена чушка, моркови, фасул. Много богато на вкус. Лук. Чекай, чекай. Ти си плъшо капачката. Дали бе? Беса. Ванка, трябва проще този мотор да го туриш на фиато, мога да тръгне. Това е карамелен тарт, извинявай, че те хващам така. Това е карамелен тарт с орехи. Ние сме си близки с мито. Карамелен тарт с орехи. Преди... Да не умрем после. Преди половин час реших, че всъщност ще го сервирам с топка сладолед. Не топка, а с сладолед, защото това много не прилича на топка. И с разни такива плодове, ягодки, малинки, боровинки. Ще се получи сладко и надявам се да им хареса. Поднасям го, виж са, кой иска да са, не е задължително. Поднасям го този плодов десерт с чаша плодово вино. Са, ако им се пие, пият. Ако не им се пие, има вода, има ще им се пие. След храната идва ред и на изненадата, или по-точно изненадите, защото Милен е подготвил две. И буквално всеки си избира една личност и един въпрос към нея и пита Ицко. Значи постарайте се, личността да е много скандална, поне Евгений Минджи, не? Кмет. Аз дърпам конзитро. Моли му кажеш да прави по търговска дубките. И там трябва да се скремиш от мъж. Не, е топ мнението за Мондио. Е, Мондио е много добро момче. Той е. Добро момче. Какво ти е мнението за Николаос Цитиридис? Е, са. Клас е много... Напрежението за пътуването в София започва още по-рано, с дни по-рано, защото все пак отивам в София, некъде иде. И аз, пак казвам като провинциалист, ме е страх, защото трябва да говорим културно. За мен е много трудно да говорим културно и се напрегам, страхно. И обичайно тренировките започват още нали, у бусо, качвам се при баща ми и седам и викам, не, днеска ставам и само културно ще говорим. Тренирал съм се пред огледалото, докато си мием бръзите и седам. И опитвам да завържим някакъв разговор и викам, баща ми вика, какво закуси? Викам, ядох кисело мляко. И той, как си кара, аз викам, кисело мляко, и той как си кара и само мене гледа. И не мърда. Викам, има завой, карай си. Какво яде? Млеко. Викам, не, ядох кисело мляко.
Демет си ял млеко, викам, млеко ял. И... А сега става време и за малко работа. Нека гостите дадат своите оценки. Не бе изненада за мен, че Милен се справи отлично. Такива бяха и моите очаквания. Предястието доста ми хареса. Самата разядка, която беше направил, беше добре подправена. Имаше хубавата консистенция и се съчетаваше много добре с хлебчето. Салатата също беше много свежа, хареса ми. Основното беше страхотно. Това е едно от любимите ми ястия. Беше го приготвил добре. Страшно останах доволен. Десерта беше много вкусен. Хареса ми как се съчета сладоледа и плодовете с малко по-свежата част, с малко по-тежкия тарт. Изненадата също беше много забавна. Това, че включи Ицко в нея, беше страшно добра идея. Посмяхме се много и като цяло малко изненада за мен, но ще дам на Милен 10 точки. Значи вечерята оправда очакванията ми за обилност. Беше много като количество. Наядох се супер добре. Като цяло салатата са, не знам дали трябва да коментирам или не, защото аз пробах един път и не ми хареса, защото по принцип нямам такива неща. Не е моето. Обаче, сметка на това, другата част на предиящето, т.е. разядката с хлебчето, беше много добре. Основното, перфектно, много зеленчуци, хрупкави, с месцето, сочно. Соса беше това, което направи ястието китайско. Десерта беше най-добрият десерт в тази годишното издание на Бобо Лебо. Наистина беше перфект, всеко едно мучение. Изненадата беше забавна, наистина единственото нещо, заради което не получава пълните 10 точки от мене, а той ги заслужава реално. Просто аз съм виновен, че салатата не е просто моя тип храна. Единствено тя смъква една точица и затова от мен получава 9 точки. Мено, приятелю, отново най-добрия, отново си топ. Отлична вечер, уникален ентертеймент, уникална програма, уникално меню. Всичко беше много издържано, много красиво, окей. Като цяло, предястието супер добро. Салатата беше много вкусна, много лека, само добри отзиви за основното. Много крехко беше пилето, много добре поднесено. Десерта съм, там съм малко без коментар, понеже съм пас от всякъде. Но да речем, че в неговия си стил и модел беше добре направено, нали? Давам ти 9 точки, Мено. Много добре се справи тази вечер. Елата беше много вкусно. Салатата беше интересна. Мене ми хареса, нали? Не е обичайната салата, но все пак ми хареса. Разядката също беше доста добра. Основното и то се беше получило добре. Може би сос или явно трябваше да има повече коли. Това е за мен така. Десерта също на мен лично много ми хареса, макар другите мнения да бяха толкова добри на някои участници. Мене доста ми допадна, изядох по парче и половина. Изненадата беше неочаквана и беше интересна. Десерта беше доста хубав, само може би ако имаше малко повече сладолед, че щеше да е прекрасно. Основното на мен лично много ми хареса. Бих хапнала още. Значи аз давам 9 точки. И аз. Предястието беше много странно. Основното ястие също беше много странно за мен. Сметка на това пилешкото беше много вкусно. И десерта за мен лично беше най-добрата част. По принцип доста обичам такава салата с кореноплодни зеленчуци. Беше много вкусна, вкусена, прекрасно и ядох много. А разядката също беше добро допълнение. Малко не си отиваше като цяло с концепцията на вечерята, но нямам проблем, защото беше доста. Основното беше много добро и единствената ми забележка към него е, че можеше да бъде малко по-топло, иначе беше много вкусно. Десерта също беше чудесен за него. Имах притеснение, че всъщност карамела и орехите няма да се връзват с горските плодове, обаче всъщност си беше доста добре. Моята оценка за мен е 10. Да, мисля, че аз съм съгласна. Общо 10. Така, сега, за да оценим Мено, трябва да вземем няколко фактора. Първият фактор е вкуса на манджите му, които са невероятни. Майка му и давам 9,5-10. Аз съм сигурен, че бих и дал и 10, ако тя си го вършише, но и дам 9,5, защото той го върши. На него му давам 3,5, защото има умения, има усет,
знае как се получават нещата, но скатава, което ме на мен дразни. Има се и да не ме занимава повече. С общ резултат от 54 точки, Милен заема второто място във временното класиране. Но за да разберем дали последните няма да бъдат първи, трябва да изпратим Вики и Дени към тяхното кулинарно приключение. Ето че дойде и нашия ред. Да сме домакини. Не трябва да говорим заедно. Да, следващия път сме ние. Все още нямаме съгласие за рецептите, но имаме около седмица да се разберем и да се подготвим с тях. Така че да. Да, нам е ви изкринжен.